Знаеш ли, че кърлежите и комарите разпространяват заболявания, които могат да бъдат доста опасни и дори смъртоносни за твоето куче? Човек също може да бъде заразен по кръвен път или чрез ухапване. Дори само едно ухапване от кърлеж или комар може да бъде фатално. Ето защо е важна редовната профилактика. За съжаление, обезпаразитяването не може да гарантира на 100%, че животното ви няма да бъде ухапано или заразено с смъртоносна болест. Ето защо всяка година трябва да се прави тест за тези заболявания. Тестовете изглеждат ето така и е необходимо малко количество кръв и след 15 минути вече имаме готови резултати. С настъпването на пролетта и затоплянето на климата, кърлежите и комарите драстично се увеличават. Това е и най-подходящия момент да тествате своето куче и да започнете редовна профилактика, ако то е свободно от тези заболявания. Ето защо само този месец можете да се възползвате от нашата промоционална кампания за четворен тест, пълна кръвна картина и кръвна натривка. Можете да запазите час по телефон или на линка в описанието. А на края на месеца двама от вас ще имат възможността да спечелят два профилактични пакета напълно безплатно или да им бъде възстановена цялата сума, ако вече са се възползвали от промоционалните условия. За целта, отдолу в коментарите трябва да тагнете свой приятел, с който искате да споделите наградата. Също така да харесате и да споделите този клип в социалните мрежи. Успех на всички и запомнете, че ключът към здравето е в добрата профилактика. И ако все още не сте се абонирали за канала, може да го направите. Ударете камбанката, харесайте това видео, споделете го с ваши приятели. Благодаря за вниманието и до нови срещи!